всичко им дал Господ на леля Минка и свако Дан. Всичко си имат, само че са бездетни гурките и като няма с какво да се занимават, честичко се поскарват. Карат се, карат, ама пак един без друг не могат и бръдне ли единият за няколко дни, все за дома си мисли. Този пък, който остане вкъщи, върти се като муха без глава насам натам и не знае какво да прави самичък. Лятос леля Минка рече да извести сестра си в Ямбол. Хем да й погостува, хем да си сръбна от минералната вода, че я присвиваше понякога стомах. Уж щеше да седи две недели, а тя тук до таса на третия ден. «Що се връщаш, ма, домошарко?» дума и уж сърдито свако Дан. «Да им се не види и Ямболът и намярата, Дане. То прашно, горещо, пък офанени ни дечурлига, ни неразбрани. Леглото ми кораво, възглавницата ми висока, не можах да склопя очи». Не можеш да траеш без мене никъде, ами признай си, смиги и лукаво свако Дан. «Уж умрела съм си», чубоства се леля Минка. «Заридала съм за тебе, ами ми доминя за градинката, за саксиите, за пиленцата». «Уж де, уж сакси, уж пилета, а тя не могла да мигне от мисъл по мене». «Какво ще те мисля? Не си ли знам стоката? Щом се заминала, намерил си се с тача в урлъджията и хайде в кръчмата. Дай по едно, дай още по едно и до някое време. Не е ли така?» Първата вечер тъй беше, няма да си кривя душата, тъй беше, ама си имаше причина. «Заминаваш за две недели, тежка раздела, дето се вика, малка работа ли е това?» От мъка го направих. «Ух, знам ги аз тези, ама не ми ги разправи. От мъка било. Ами кога съм тук, каква ти е мъката, че всяка вечер се чепите пак?» «Е, тогава пък от радост, че си тук», му толеви нервно свако Дан и бърка ту в левието от десния си чоп. Такива им бяха препирените. За нищо и никакво се спречкваха и веднага се придобряваха. Пак най-много се караха за фурните, за тачовата и македонкината фурна. А те пущините се случили и двете близо до тях. Тачовата на 100 крачки надолу до джамията, а македонкината на 100 крачки отгоре до житния пазар. Леля Минка обичаше да си пече тойно и на македонкината, защото беше наъгъла, да повече свят минаваше и си разправяха новините с фурнаджийката, а свако Дан настояваше да ходи на тачовата, защото бяха приятели от детинство и се разбираха по сръбването. Тази сутрин двамата съпрузи бяха станали много рано. Леля Минка плевеше и поливаше градинката, а свако Дан смени колчето на един доматен корен, оправи вадичката да напои краставичките и като отрязано сухо конче от прасковата, рече добродушно: «Минке, Минке, Мари, да ти кажа, прияло ми се паница. От това бялото брашно в малката те псийка, тъй на тънко да я разточиш и с сиренце. Дребно сирен имаме ли?» «Ами че да разточа, Данчо, защо да не разточа? Колко ма е работата? И сиренце има, и прясно масло има. Ама на тачовата фурна ще я опечем. И аманство е пусти, Тачо. Като си рекал Тачо, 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 че сякаш устата ти лепнато слабост. Колко пъти съм ти казвал, че той не може добре да си опалва фурната и каквото му занесем, все сурово го връщаме. Тъй се струва на тебе. Аз да му я занеса, че да е позачерви отгоре, та да видиш. Ако ще я носиш там, няма да точа. Чули? Няма да точа нищо. Айде, хайде, ти я разточи, че ще видим после. Аз ти казвам, пък ти прави каквото щеш. Занесеш ли на тачовата фурна, няма да хапна от нея. Тъй да знаеш». Запретна се леля Минка, сета пета, отся брашното, замеси го и за един час баницата беше готова. «Ще се умия», думаше си тя, «ще се облека и ще занеса, дето аз си искам. Няма да ме знае даже». Харно, ама свако Дан си имал също план. Уж чувъркал нещо из двора, а едното му око стрелкало все към кухнята. Щом леля отишла да се облича горе, той грабнал баницата и хоп на тачовата фурна. Подалва да я метне и отишъл да играе кончина в кафенето. На обяд пристига с баницата в ръце.
Чудо е, Минке, за червено отгоре, като на младо момиче буските. Яш си е самичък, отвръща троснато леля Минка. Еде, я остави тая работа на страна. Слагай да си хапнем, дойде топличка още. Не ям неопечена паница, разбери, яш си е ти. Ще си вземеш де, ще си куснеш малко. Чакал толкова съртък. Гостника ми си най-после. Аз ще ти отрежа ей тук от краешничето, от припеченкото. Ето на, хъпни да видиш. Хъпни си де. Е, то само там е опечено я, приканва се тя. Другото е живо тесто. Абе, кусни ти сега от него, пък аз след това ще ти намеря по-хубаво парченце. Ей, това от сам е още по-хубаво. Тя отдолу била още по-изпечена пущината. На, ще ти го обърна да го видиш. Гледай, гледай, масло! Топи се в устата като шекер. Ама как да не се топи? Кой е точил, че да не се топи? Хъпни си, хъпни. Ох, ох, ето ти още едно парченце. Тъй си се канеха и приглеждаха свако дан и кака Минка. И той нагъваше, и тя лапаше, и се преструваше на сърдита, докато най-после тепсийката лъсна опразнена на масата. Браво бе, жена! Ние сме излапали, рече свако дан, като си пършеше лъснатите като с бринати мустаци. Излапа си е самичък. Аз колко си взех? Нищо. Е, и ти си хапна, да, и ти си хапна, хубавичко, не кри. У, дан, чой, ти като набиеш нещо на пръстче, като почнеш. Хапнах си най-после, разбира се. Сурова, не сурова, хапнах си. Няма да остана гладна я. Ама не е там работата. Не биваше в тачовата фура да я носиш. Ала македончината...